Здравейте на всички, аз съм Дани Димитров и това ще е вторият епизод на Майнкрафт оцеляване. Ще ви кажа, ако ви харесва клипът, може да се абонирате, да харесате и да коментирате. Ще го спра докато стане сутрин, за да може нещо да правиме. Взех ново решение, пристигнах на островът с лодка, реших да взема малко въглища, за да мога да направя факли, за да си осветя по-добре острова. И мисля да ходя да потърся овци, за да си направя от вълната им, да мога да си направя легло. Обрах въглищата, отивам да си взема лодката. Така, взех я и сега ще отплаваме на някъде. Ще го спра и когато пристигна И ето виждате, стигнах и както пътувах видях айрана. Ще го обера, защото виждам, че има много. Под водата винаги се копа по-трудно. Аз не виждам дали има. Да, ето тук има. И вече имаме айран. Което е добра новина за нас. Повлякох се. Какво виждам? Това виждате ли го и вие? Това е нещо невиждано. И аз не съм го виждал. Сега ще го видим. Как се образува само. Това е някакъв скиптър. Ще умра, но ще се опитам да видя какво има долу. Много е странно. Не, това е някакъв мост. Трябва да излизам бързо, защото ще почна да умирам. Спасих се. Взимам лодката и отпътвам на там. Ще спра докато стигна до земя. Така, опитах се да намеря острова, но го загубих. И сега и на този остров нямаше как да оцеля. Сега ще намеря друг остров, за където има животни, за да мога от овцете да си направя легло и крави, за да се наям. Когато намеря подходящ остров, ще се върна. Ето, намерих земя. Мисля, че ще е добре тук. Мисля, че ще намеря и живот. Там виждам гъба, но ще се разходя повече из острова и после ще дойда. Ето видях овце. Сега ще ходя да ги убия. В новите серии вече овцете пускат и паржоли. Ето, виждате, те почнаха да бягат. Няма къде да избягат, защото ги преследва Робинзон Крузо. Ето, вече мога да си направя спокойно легло. Ще ходя да видя гъбата. И мисля да се опитам да си намеря островът. Ще се опитам. Само да изследвам гъбата. Какво има около нея. И се опитам. Тук не е достатъчно. Аз предпочитам да живея на самотен остров. Ще оберя гъбата. Виждате, тя нищо не пуска.
така паузирам, докато се опитам да си намеря остров. И намерих острова. Сега ще направя легло, ще изпека айрана. И ще затворя по-хубаво моята къща и ще направя може би, ако ми стигне времето, ще направя малко дизайн по къщата и по островът. Така сега ще изкопая за леглото. Ето тук ще ми седи. Леглото се прави супер лесно. За този, който може. Ето го поставяме. Първо ще изпека пържолите и докато се изпекат, аз ще паузирам. Така, върнах се. С това ще направя врати. Ще направя врата, защото зомбитата, ако изобщо се спаунат на острова, да съм предпазен до някаква степен. Тъй, че пак е полезно. Я да видя, това е централно срещу мене, няма да се получи. Тук ще слезе на стъпало. Значи, така. Още един ред отгоре слагаме. И го пускаме тъй. Но две. Ще слезам да изкопая още малко. Ето така, мисля, че ще стане хубаво. Така малко по-обширно. И лоша новина. Отново и отново пясък. Това го копая. Така. Затварям вратата. И го довършвам. По-натам ще направя по-стилни детайли. Сега ще изпека това и ще паузирам докато се изпече. Така, върнах се. Ето виждате, вече се изпекоха. С останалите дъски смятам да направя един съндък. В съндъка ще си оставям и важни и неважни неща. Така, и ще направя една железна кирка и един каменен меч. Друго в трети или четвърти епизод, ето това вече е пораснало. Ще го ще го премахна. В трети или четвърти епизод вече ще направя по-хубава къща, но ми трябват субсидии за да направя. Ако клипа ви е харесал, моля ви да се абонирате. Харесайте, коментирайте, абонирайте се. Ще има много, по-натам ще има giveaway. Също още не изтекло за новия. Значи за новия giveaway трябва да харесате, да се абонирате и да коментирате. Новия giveaway ще бъде, победителят ще бъде изтеглен на 15 септември. Все още можете да гласувате. Това е всичко от мен за сега и до скоро.